Здравейте, приятели! На 8 септември тази година ще се състои събор на властите родари в град Созопол, амфитеатъра. Старият град на Созопол, в рамките на Месеца на културата, посреща втория национален влашки събор с международно участие, организиран от нас. Летвата е вдигната много високо. За първи път в историята на родарите ще се представим пред света, така както всички мечтаем. Всички да ни опознаят като общност от хора със свой език, бит и култура. Да се знае, че сме част от влашко-родарската общност. Нека всеки от вас вземе участие с вашето съдействие като участници, зрители или дарители. Да се запознаем, да отменим идеи и да се позабавляваме. Нека бъдем единни и покажем нашата идентичност, за да заемем полагащото си достойно място в обществото. Станете част от това събитие, с което заедно да напишем историята, с която ще се гордеем. През целия празничен ден ще има експозиция благодарение на вас. Тя ще представлява нещата от бита, традиционна кулинария, инструменти от занаятие и поминък. Освен песни и танци на сцената, аз ще подредя изложба заедно с още художници, майстори и занайчии, с които ще направим демонстрации. Подкрепете този събор с присъствие, участие или дарение. Сега е моментът всеки от вас да прояви активност, за да можем да бъдат покрити всички очаквания. Нека го направим всички заедно, за да бъдем по-силни и по-щастливи. Елате, пейте и танцувайте, отворете сърцата, подкрепете събора за достойно представяне на общност, характерен бит и култура. Вземете приятели, намерете нови приятели. Ние сме там и ви очакваме. Който иска да ни подкрепи като доброволец на събитието, нека да се свържи с нас. Който желае да ни подпомогне със своето участие като самодеец или въобще творец, нека да се свържи с нас. Който иска да подкрепи финансово събитието, може да го направи като внесе своята помощ по банковата сметка на Сдружението или по обявената от нас онлайн платформа за събиране на средства. 8 септември 2024 година. Созопол, сцената на античният амфитеатър. Очакваме ви!